Като втора по големина сила в Европейския парламент, социалистите, заедно с демократите, ще се стремят да спрат възхода на крайната десница на европейските избори през юни. Тази тенденция е силно застъпена в един от двигателите на блока – Германия. Лидерът на лявоцентристите в парламента на страната пристигна в Брюксел, за да обсъди стратегията и посланията на кампанията. От всеки демократ се очаква, че няма да си играе с идеята да работи с антидемократи, с десни екстремисти или с фашистки тенденции. При това по никакъв начин, дори мисловно. Това е първата крачка, която може да постави началото на края на демокрацията. Германия е една от едва 8-те държави, членки на Европейския съюз, която има лявоцентристско правителство, в коалиция с либералите и зелените. Това може да бъде модел за бъдеща коалиция, която да запази властта в Европейския парламент, казва лидерът на групата, който набелязва възможни партньори. Разбира се, ние предпочитаме да се коалираме с прогресивните сили. Ако това не е достатъчно обаче, трябва да разберем, че е необходимо да направим коалиция с проевропейците, т.е. с традиционните консерватори и либералите. Доверието към европейските социалисти беше накърнено миналата година от най-големия досега корупционен скандал в Европейския съюз. В него бяха заподозрени някои от депутатите на левицата. Според социологическите проучвания на европейските избори, десните и крайнодесните партии ще спечелят повече позиции от предния вод, докато лявоцентристските партии ще загубят места. Левите партии за сега искат да се съсредоточат върху кризата с разходите за живот. Европейската лявоцентристка партия одобри своя манифест на Конгрес през ноември миналата година с мотото «Прогресивни решения за глобалните предизвикателства». Те ще се съберат отново в началото на март, за да изберат основния кандидат, а мнозина в партията са за това той да бъде жена.